на Ботев от Недялко Йорданов. Наистина ли си на 28? Наистина ли млад и омагьосан? От своята любов необяснима гладуваш в най-люта зима и правиш 300 върли поразии на българските влашки чорбаджии и пиеш вино и захвърляш чаши по хилядите патриоти наши, дето могат само да говорят и не могат само да се борят. А ти си млад, на 28, но в теб въпроси страхи се кръстосват. В теб изгаря и в теб се ражда космична мъка и космична жажда. И ти прогледнал чак отвъд, далече, мълчиш и пишеш сам, настане вечер. Ти си нежен и сантиментален, в този век ужасен и брутален. Навярно там, на другата планета, ти би възпял своята венета. Не би така отчаяно се люшкал между стиха и сабята хайдушка, защото няма никаква причина, освен една, с името Родина. Кажи ми, в тази борба, тъй страшно кратка, наистина ли и смъртта е сладка? И там, сред пролетните горски листи, наистина ли ти не се замисли, поне за миг, поне за малко време, че жив ще бъде този, който дреме, а ти ще бъдеш мъртъв, безчувствен и после вълк и самодивски устни? Не, си мислил, ето писъмцето, което почва с мила ми венето, което свършва не с вик, не с дума, а с парещата песен на куршума. И тази песен, чувствам, продължава да ни укриля или натъжава. Макар и страшна, макар опасна, тя все пак е наистина прекрасна. От смърт родена, тя е вече жива. И знам, абсурдно е, но е щастлива, защото няма никаква причина, освен една, с името Родина.